Вие или господин Сираков? Първо да кажа аз нямам... Няма какво да казва. Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, не сваляме ние. Ние ще Фанелка свалим проблем. на Левски ще сваля тогава този, който ние преценяваме. Това е. Цирковете в тази нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле не от свинете ни, от не знам от кой. Няма как да се случат нещата. Аз то Слушам те, нещата. Ицо, спокойно. Ице. 5 секунди ще те свалиме ние. Аз ще сваля, да ме интересува, как ми се слушаш. Ме интересува мене, бе. Тежки са нещата, вярвай ми. Тежки са. Добре, според тебе това ли е начин? Добре, това ли е начин? Сваляй фанелката. Тия вече написани, сваля го това, бе. Събличи е тази фанела, бе. Събличи фанелката. Сваляй фанелката, бе. Събличи фанелката, ти може да тръгваш. Събличи фанелката. Събличи го това, бе. Събличи фанелката и си тръгваш. Фанелката на мене, Няма да носиш фанелка на Левски, разбрали, бе. Няма да носиш фанелка на Левски. Няма и това. Този чубар няма да носиш фанелка на Левски, бе. Що Максасова виша, бе? Що Максасова виша, бе? Ай, там фанелка, бе. Дойдохте да си правите цирковете ни, бе. Айде, бе! Елко ни, бе! Да си останеш, бе!